През зимата. Ето така е. Никой го няма. Никой не излиза. И всичко е ето така. Да, малко плуват портокалчета. Да. Ето каква красота е. Зимата си е готина. Ето го и моя кораб. Да. Акустирал. Ето така. Сега ще помятам от тук, защото има реферчета. Вътре в кепа, а с другото сега го вада. Интересно битка се поврежда тук. Да видиме. Ще го видиме ли. Тоя, че са много добри в бягането. Вече няколко изтървахме. Така, общо взето напъвам. То напъва, аз напъвам. Голяма битка ще да е. Аванси чукат. Аре битка. Дай. Да видим дали ще видим цвят. Още не. Ще трябва малко аванса да напиеме. Много е здрав то. Ето виж какво става. Не мога да го навия. О, той е голем. Той е голем. Ай, то вече е голем. То вече ще ми скъса нервите. Голема битка ще тук. Тебе те чакам, де. Битка. Мале. Така се прави. Риболов. Копале. Яко. Да видиме. Ще го видиме ли то големец. Битката е епична. Оп. Доста е голем той. Доста. Ето, изтървах го. Избяга момчето. Да. Но беше красота. Красиво. Това дали идва. Добре. Съм бил, не предай се. Малко по-добра. Супер.
На 50-я метър стават по-интересни нещата. Okay. Гигант, който се мъча да извадя, не ми се получава нещо, защото са доста забати тея. Стигнали до скала съм приключен. Стигнали до зъби също съм приключен. Се надявам да имам късмет да го извадя по-нагоре и да го кепчосам. Дава всичко от себе си и той и аз. Да видим дали ще успеем. О да, този си го бива. Надявам се да го кепчосам. О, да. Добре. Ето го и първият ни групер, който вече можем да вземем, защото е на 40 см. Определено ми дигна адреналина. А ето го това момче. Тук е при нас. Дошъл е. Сега ще го поизчистим. Добре е хакнал при мамката. Да стане ясно колко е голям. И да му кажем добре дошъл. Следва продължението. Да ги имате с удари. После ще има разбор. Идея си нямам колко съм фанал. И то ме хвана. Прилича мина на бебе от тея забатите. Уф, доста се е хванал и то. Сонара ми поводя. Едни цветове, едни дъги, не знам какво се появи долу. Но е пълно от него. За сега не ме отразява желанието да ме хапне. Но тази мъгла, която е на дъното, е нещо. Виж какво съм хванал. Тея с удовръщата. Малко особено съм го хванал, но са мега вкусни. Добре дошъл. Веднъж морето се смени. Се появиха едни чудни вълни, което ме кара сега да мисля за смяна на позициите. Тук открих един залив. Сега ще го чекнем набързо и продължаваме. Пътешествието ни продължава. Сменяме локацията. Слизаме съвсем надолу от Волос. Стигаме до Фарос. Уникално място. Супер далече от туриста, от всичко. Сгушено хей там долу. В един залив. И продължаваме да търсиме голямите риби. Гърция през зимата е времето, в което човек, ако иска да почине от стрес, от всичко това, което големия град ни дава постоянно и ни повърхва. Определено Гърция зимата може да ти даде едно супер чувство за релаксация. Спирам само да направим един viewpoint тук. Да видите какво се случва. Там горе има едно уникално селце, което минах преди малко. Но целта ни е да сме малко по-близо до вода, защото все пак сме из кораб. Ей там отгоре. Ето една картинка.
Тук, макар че е края на ноември, всичко е зелено. Спокойно можеш да видиш поляни с цъфнали цветя. И времето е спряло. Имаме една въдица, оставена от някой местен рибар на дъно. Това е типичната въдица, които ловят. Определено е готино место за лавраци и някои по-такива, които да видим сега с повърхностната примамка, дали може да видим някой. Това видео го правя за Бате Пламен, който е кандидат за отбора. И ще се опитаме да го караме в този ритъм. От време на време да мога да забягваме, за да видим дали риболова е готин. Хоп, да видим дали мога да излъжим тук някой. Сега нямаме нищо. Определено на гърците сме много странни, защото това за тях е много странен риболов. И вчера в една таверна един грък ми каза, че цял живот ловял риби, но такива риби не виждал, каквито ние хващаме и хапваме. Не знам, те си имат някаква форма на култура, която не променят. Те просто си знаят как дядо му е ловил и той така оставя нещата. Бърз преглед, там има един рибар, мята, голямо топче с хляб, много кукички и по-гръцки. Оставяме въдицата на лампата. Отиваме да се видим с Митротакис и с Фуркотакис. И ако нещо се закачи, значи съм фанал риба, нали? Това е риболова при гърците. Айде напред. Сега спрях тук да проверя за оставане. Готиното е, че зимата, като се появи някакъв като мене турист и му правя настроението, защото няма никой. И чай, че тук си ба майката, не знам къде я карам. И аз съм като някакъв лъч надежда за сезона. И се опитват да ти помогнат по всякакъв начин. Обаче, ако това е улица, аз съм каратис. Ебе майката. Чай сега видим как е тук, дава, че има път, има къде е то път. Ебе ти. Добре, айде продължава екшена. Виж само колко котки има там. 1, 2, 3, 10, айде. Повече от 10, айде чао. Първо тествам улицата пешеходно, защото по навигация това е улицата, която трябва да ме заведе от другата страна на заловене, обаче тук просто е уникално. Тук са две магарета само се разминават. И реших да похода пеша, за да видя какво се случва тук. Пече яко слънце. Добре. Има кафе. Това е готино. Да си фанеш да си четеш книжка в кафето. Добре. Котация навсякъде. Една баба. Ето така. Супер. Единствено път е малко притеснителен за моята кола, но дали е път? Да. Не ми прилича на път, повече ми е за разходка.
Дай да видим. Не бе, тук не мога мина. Както и да си го представя, това не мога да е пътя. Ето още котаци, кораби. Поне па е красиво. Да. Трябва да видя картата, защото според мен има някаква грешка в навигацията. Тук не мога минеш. Така. Ето тук мандаринки. Мога да береш. Да. Така. Много добре. И до тук сме. Окей. Аре, продължаваме след малко. Ето любимата на моята жена. Смокиня. Дядото сяда. И сега ще хване. А тук ври от рибки с размер 10 см. Пълно. Има и сафрит. Просто мястото е много пълно на храна за големите, които са най-вероятно до вечера ще дойдат. А там, в далечината, точно има един нос. Виждаме едни рибари, които така от тук могат да хванат, че ловят на сърф риболов, което е един вид дънен риболов. Пълно с малки рибки, не знам дали камерата дали ще се види. Я да е цопна във водата, да видя дали ще се вижда. Секунда. Да видим дали ще ми се случи случката. Така. Ето, слизаме малко надолу, много бавно. Пълно е с рибоци. Важно да го покажа. Определена си атракция. Така изхвърляме старите термини. Един залив. Това е мястото. Готиното е, че видях двама пичове с каяци. И там са. И готиното е, че един от София. И сега ще атакувам морето с тях. Търся място да си вкарам каяка и ги почвам. Ето го залива. Добавяме ето тая история за повече екшън и движение. Бях слушал, че понякога самите кукички са нещото, което карат рибата да се активира. Снимам за Пламен, който го чакам в отбора. Ето го монтажа. Флуорокарбон 30 единица, 2 асис куки, филкер само за пропадане, той не е за хвърляне, и добавяме още една асис кука за повече екшън и движение на самата примамка, а и възможността да се закачи и на нея нещо. Това представлява монтажа. Имам, защото искам това нещо да го преживявам всеки път, като го гледам.
Неописуемо е мястото. Това е малък остров в залива. Създава супер усещане. Много красиво място. Много. Нещо хванахме. Почти 60 метра. Чакам нещо около кило и половина, две, ама нищо не идва. Само едни маници. Макар че това дава някакъв опор, ама най-вероятно от голямата дълбочина изглежда така. Ето го. Добре. Излезна много хора. Добре. Този е от отбора на пребраните. Супер. Добре сме го зашили на няколко места. Това, което се вижда отпред, е те наречения мехур, който излиза при рязката смяна от дълбочината. Еми, този е приличен. Взимаме го. Малките ги пускаме. Там става някаква история. Чайките изфърчаха. Имаше и делфини. Опитвам се да видя къде става купона. Обаче с тези 7 км да право летя. Купон. Има много делфини, чайки и аз съм готов за стрелба по всеки един момент. Покажете къде е рибата. Там се събират делфините. Правят нещо, ядат и уни отгоре фърчат. Там има делфини, там има делфини. Време е за хапване. Обаче да покажат къде са някоя туна или нещо. По-така да бодна. Около мен е пълно с... Опа! Ебате, чайките. Правят ме див щастлив. Чакаме тук на гюме. Не можем ги гоним. С 7 км ме правят див и щастлив. Пак делфинчо. И къде? Абе, я да метна. Ако кепа един делфин, гепа се. Какво? Нали? Не, това е шега, разбира се. Но общо взето, като наближават делфините, гледам да си събера примамките, да няма някоя бум. Знам ли ги? Дали няма да им е интересно да хапнат моя примамка? Най-вероятно не, ама все пак ще е трудно да освобождавам делфин от примамка. И корморани има горе високо. Въобще правя едно видео такова дълго. Там се става купон, ама те кацат. Според мен делфините нещо правят. Понатупват ги те отвътре. И какво излезе, уни отгоре го лапат. Въпросът е какво излиза. Защото те, дето аз ги ловях по 10-15 см, може би са много вкусна храна за делфини. Но не е таргета. Таргета е
нещо големичко. Едно туне ще е перфектно. Готиното е, че купона все повече и повече приближава към мене. Тактиката да стои на гюме май ще бъде успешна до някаква степен. Да видим. Аз междувременно ще си пометвам така. Дори да е нещо тупне отгоре. Както и да е, пред мене са. Адреналина е готин. Дига ти се. И ти се дига, защото не знаеш. Тук има поне 10 делфина, гледах днеска. И не знаеш в кой момент мога да скочи до тебе. Да реши, че ти е приятел или по-лошото обратното. Его е там. Виж го къде. Че метам по него. Сега видим. Да видим дали около него има някоя туна или нещо, което да е там още делфини. Но цялата схема на тези чайки, доколкото я разбирам, е точно такава. Делфина каквото зашамети, ако нещо излезе, те се спускат и го ядат. Което не ме устройва, защото моят таргет е друг. Тоест, тая формула делфин чайка не работи. Да. Чайка с туна работи. Нямаме, че ми камерата нещо пространство не се не да. Снимам тук, защото съм налазен от много. Навсякъде около мен има делфини. Чай само да видим да фанем някой. Его един. Двама, трима. От лявата ми страна също пуската на тази тъмна не се вижда. То беше много близко до мен. Чай дали си покажем от цъмката. Хари, дай. Къде си? Тук не, трябва да се покажа. Там стига. Направо диви щастливи правят малките риби. Ето там. Супер. Залез. Чакам ги да се върнат. И да направим близка среща. Между време много види. Има и чайки. С лявата ръка, с дясната ще снимам. Зад мене има делфин. Много е яко. Чакай. Загубихме фокус. Тук се лови отляво. Имахме изскок, много красиво. Едно малко имаше. Едно малко, което си кефи и направи изскок. Едно се вижда на видеото. Мога да зумвам, това е супер. Ще можем да ги търсим по-близко. Къде сте? Супер, ето ги. Много е трудно да си оператор и рибача едновременно. Обаче ще се справяме.
тюлен. Его тук е топич. Плува. Готино. Спиране за берене на шишарки, защото трябва да изпълним мисия. Тук има едно дърво. Пуснал малко шишарки за моите момичета да правят украси. Айри. Едно прекрасно място, моето любов намери и ме прати. Тук е много готино. Паркинга е през едни високи пътища се стига до тук и от тук хората са направили, за да стигнеш до селцето. Е този импровизиран път, който е супер готин. И реших да го снимам как се стига до селото. Много е готино. Принципно има и друг път от другата страна, но това е място, където може да се пускат лодки и аз паркирах там. Нали, съм с моя кораб. И само да видим, дано успеем да си намерим място, къде да спим, ако не. И плажа ще бъде мястото. Тук има още от шишарките, че имам и мисия да събирам шишарки. Продължавам. Ето от любимите ми също 6 км тунел. Да започваме. Нещо невероятно. Само вижте колко чайки, какво се случва. Това ми се случва за втори път, го виждам на същото място. Абсолютно недостъпно е, защото морето е диво. Просто го виждаш и знаеш, че там става голям купон туни и чайки. Страхотно. Да, хвана. Ето. Виждаш ли? Супер! Снимам тук как хвана гръка лаврак. Другия ще му асистира, може би. Те са двама. Страшно в пералнята са и двамата. В пералнята се казвам. Сега съм оператор. А тук ловът точно като в Португалия. Булдо, малък повод, силиконче. Чак само да снимам ваденето на рибата, любов. О, да, хубав е. О, да. Да. Не толкова. Но да. Може би кило и нещо. Браво! Добре, снимал съм го. Приключение завършва. Събираме бокуците и си отиваме при мишлетата. Най-благодарен съм на моята прекрасна жена, която пое всичко, за да се забавлявам аз, за което съм много благодарен на нея и ще го върна тъпкано. Утре ще бързам да си пребера, не мога да застъпя. И един последен кадър. Така завършва нашето приключение.